Дръж се само, което може да направим. Така, тук ще стане също. Мен Захари кара баща да скочи да му би. Той е директор на СИЛ. Писател. На украинския митинг. Започва да се събират хора за протеста пред американското посолство. И както ще ви покажа след малко, те полицията са повече отколкото реално хората, които ще протестират. Това е... Значи по дължината на улицата, ето тук минавам да ви покажа, надолу има цяла улица с патрулки, които не можеш да видите, ето там са скрити. От другата страна, ето тук по-нагоре, ще ви покажа от другата страна на улицата. Пълно е с полиция, два буса, както може да видите тук отпред, още две патрулки. Притеснили са се явно. Почват лека по лека да се събират, като цяло това са представителите на Възраждане и близките на Мян Димитров, заедно с няколко човека, така, които са решили да се застъпят в последния момент. Целта ни е да окажем, така, да покажем подкрепа към семейство, чието самишлен Мян Димитров беше задържан без абсолютно никакво основание. Още преди да дойде, преди да включим живото излъчване, имаше призиви, едва ли не ако може да се преместим на бордюра от среща, където е възможно най-далече. Отказахме им, съответно, виждате каква е охраната. А въпрос, ние сме дори на отсрещния бордюр. Идват и още някои човека. Колкото получихме, все още неофициално потвърдена информация, ще приемат част от семейството на Милан Димитров вътре, за да се запознаят с случая и да дадат все пак някакво обяснение какво се случва, но за тази информация ще ви потвърдим малко по-късно. Костя, как гледа снимаш, ще го снимаш, ти да го отървеш, ще вземе се почувства преди брекът. Изрично започваме да снимахме, ни предупредиха, че не можем да снимаме към американското посолство, защото едва ли не нарушаваме някакви стандарти. Не ми е ясно точно какво нарушаваме, но идеята тук е да се застъпиме за Мян Димитров, не да правим излишни сцени. Както виждате, има и хора опънали няколко транспаранта. Съединените щати, убийци на закона. Искаме справедливост за Милан Димитров.
Друг има, който пише «Спрете терора», «Свобода и справедливост» за Милан Димитров. Още взето адмирации само към хората, защото те са готови да защитават всеки един българин. Да, след малко ще се приближим и ще чуем и съответно и Костадин Костадинов какво има да каже по въпроса. Бъдете търпеливи и просто следете излъчването. И между другото, да отидем да говорим с баща му. Айде. Вземи това на телефона най-край. Сега ще чуете какво има да каже и бащата на Милан Димитров по въпроса. Сега, нека да кажем всъщност какъв е поводът за протеста. Поводът за протеста е, че един български гражданин вече 16 месеца е в гръцки затвор. А той е в гръцки затвор, защото по искане на американски прокурор трябва да бъде екстрадиран в Съединените щати. Искането на американския прокурор е без никакви доказателствени твърдения. Единствено и само на базата на клетвена декларация. Което сега ще обясня какво означава. Американският прокурор пише клетвена декларация, че вярва, че българският гражданин Милан Димитров е виновен. На базата на това, че той вярва, както се вярва в Господ, той вярва и за това, че Милан Димитров е виновен. На базата на тази негова вяра, не подкрепена с никакви доказателства, се издава искане за неговия арест. Милан Димитров случайно отива в Гърция, там на границата го спират и веднага го арестуват. Това става декември 2022 година. Цялата 23-та година той гние в гръцки затвор. Вече трети месец от 24-та година той продължава да гние в гръцки затвор. Минават съдебни дела. Между другото, най-лошото от всичко е, че българската държава по никакъв начин не се ангажира с неговата защита. Ние поставихме този въпрос в парламента. Няколко пъти говорихме. Ангел Георгиев даже ходи в Атина на съдебното дело. На първия процес, на който ходи, нямаше представител на българската държава. Разберете ли за какво говорим? Нямаше представител на българска държава. На практика представителят на българска държава беше народният представител Възраждане Ангел Георгиев. След това започнаха да изпращат, но пак имаше един интересен момент, в който те се оплакаха, че видите ли, трудно било да изпратят човек, защото били в отпуска. Нали разберете? Тук на този протест сега, освен на парламентарната група на Възраждане, наши приятели и симпатизанти са и бащата на Милан Димитров и брат му. Аз искам вие да кажете някои думи, защото този кошмар. Между другото, искам само преди да им дам думата на тях, да кажа следното нещо. Уважаеми сънници, вие представяте ли си за какво говорим? Утре в други ден, някой американски прокурор вярва, че вие сте виновен. Издава заповед за вашия арест. Вие не знаете, няма как да разберете, защото те не ви уведомяват. Вие си живеете съвсем спокойно. Решавате да отидете на екскурзия някъде. И ви арестуват. И ви екстрадират, а вие дори не знаете за какво. И то защо? Защото някой американски прокурор е решил, че той е Господ, той може всичко, той може включително и да разполага с вашия живот. Единствено и само на базата на това, че той вярва, че вие сте виновен. Това не е демокрация, това е фашизъм. Това е класически фашизъм. Това е... Просто трудно е наистина да се намерят думи. Обаче най-лошото от всичко е, че нашата така наречена държава не предприема абсолютно никакви действия. Сега, искам само да погледнете колко полицаи има тук в момента, които не знам какво точно пазят, при условие, че протестът е абсолютно нормален, мирен, демократичен протест. Обаче те са тук в момента, изпратени, разбира се, от своите началници, за да покажат как пазят своите господари. Това е безкрайно унизително. Безкрайно унизително, защото такива ситуации има в момента, в които всеки един от нас може да бъде подложен на подобни репресии. Между другото има и друг вече прецедент. Преди 10 дни, ако трябва да съм още по-точен, един български гражданин, Виктор Петров, беше с наложени санкции от Европейския съюз и на него му беше забранено да влиза в България.
Сега, ще ви кажа още веднъж, за да го разберете и да го осъзнаете. На български граждан беше забранено да влиза в България и в другите държави членки на Европейския съюз. Защо? Сега пак ще ви кажа. Защото Урсула фон дер Лайн и нейните другарчета в Европейската комисия вярват, че той е замесен в действия за дестабилизиране на Молдова. Защото тук вече оговорката е, че този наш сънародник е и молдовски граждан. Само че, вижте, още по-позорното е, че тези санкции са наложени със съгласието на българската държава. Аз питах Мария Габриел и бях шокиран, когато тя го каза. Утре четем декларация по този повод в парламент. Даже щяхме да четем още днес, но тъй като днес беше стана така, че трябваше да почетем паметта на негово святейшество българския патриарх, затова не сме чели тази декларация. Но истината е тази. Утре в други ден някой може да наложи санкции на всеки един от нас. И българското правителство ще сложи на коленките, ще коленичи и ще каже да, разбира се, няма никакъв проблем. Всеки един от нас може във всеки момент да бъде отвлечен от собствената си държава, може да бъде задържан от друго правителство, може да бъде обвинен и да бъде вкаран абсолютно без никакви основания в затвора. Не просто с бездействието, но и с съдействието на българската държава. Каква е всъщност ситуацията? Искам да дам думата сега на бащата и на брата на Милан Димитров, които са тук. Аз искам да ви кажа само на нещо най-напред. Аз съм на 75 години. И такова чудо, не само, че не съм виждал през целия си живот, не съм и мислил, че може да има. Такъв слугинаж е невероятен. Не може да бъде. Значи, вие представяте ли си хора, които човек, който няма нищо общо, той, господин Костин ви каза, няма нищо общо с нищо. Това, което вярва въпросният прокурор американски, ще ви кажа две думи, е страшно просто. Ние го представихме в благодарение на господин Георгиев, организирахме пресконференция в Народното събрание, където се показа в лоето това, в което той вярва, че го няма. Това са едни тъпи негодни за нищо, 5 пластини полупроводникови, 200 фи 200, от които, видиш ли, можеш да си направиш някаква схема памет. Нищо не може да си направиш към тях, защото те не са дали нито документация, нито нужните тестови документ, нищичко. И те стоят в нашия офис. И он я вярва, че са били изнесени, забележете, болното место Русия. Значи, като се каже Русия, подскачат от место по един метър. Те не знам какъв им е случай, обаче това е нещо невероятно. Невероятно. И просто... Значи, разбирате ли, най-важното в цялата работа е, че ето сега на 75 години разбирам, че нямам държава. Няма държава, няма между нищо. Между другото, няма държава, но скоро ще има. Между другото, искам да ви кажа още нещо. Родителите, всъщност бащата и брата на Милан Димитров, както и жена му, искат среща с представители на Американското посолство. От колко време? Еми, да, години почти, така, от декември месец. Откакто е задържан? От е за, така, да, малко година и половина почти. Да, да, да. И какво до сега се е случило? Еми, до сега съм изпратил поне 4 имейла по различни адреси, които официално са дадени тук на това. Отговор някакъв? Никакъв отговор. Така, а знаете ли какво се случи сега, като дойдохме, дойде един представител на жандармерията, който каза, че да, няма никакъв проблем, ще бъдат приети веднага. Да. И сега големия въпрос е, защо трябва нещата да случват по този начин, да излизаме да протестираме. И между другото, забележете, българската държава не е съдействала за това. На да. Практика всичко да. Това се случва заради това, че ние се организираме като представители на една политическа организация, обединяваща хора, защитаващи български национален интерес, и подкрепяме абсолютно непознати хора. Но то няма никакво значение. Дали са познати или непознати, те са български граждани. Това, което днес се случва на Милан Димитров, утре може да се случи на мен, после на друг, после на трети. Да. Защото изтървем ли един, изтърваме всички останали. Ето това е истината и всъщност изключително е позорно, че не просто нямаме държава. Ние имаме антидържава, защото тази така наречена държава, тя е инструмент за изтреблението на нашия народ. И за неговото поробване, заточаване, което още друго се. Защото няма някой, който да не е пожелал да получи български граждан и да не го е получил от българската държава. В чувал, образно казвам. Да, да, да. Веднага без никакъв проблем. Ти искаш нещо да кажа? Да, искам да допълня още някои моменти. Първо да благодаря на всички, които се откликнаха на нашия зов за помощ, най-вече и на парламентарната група на Възраждане. Искам да доуточня да въща ви още няколко неща, които той пропусна да ви каже. Че брат ми на всичкото отгоре арестуван с несъществуваща незаконна заповед за арест, разбирате ли, тя е подписана от някакъв служител на съда, а за да Интерпол да ви арестува, трябва да е подписана от съдията.
от съдията. Ние не знаем дори името на американския съдия, който го обвинил. Второто нещо, което забележете, тук говорим даже за международни нарушения, жестоки. Второто нещо, което е, те трябва да го потърсят. Как също вас има производство някъде по света и те са написали, че са го търсили, забележете къде е, в Тексас, в Остин, Тексас. Той никога не е ходил там. Как ще търсиш един български граждани в Остин, Тексас? И на въпроса, поискали ли са правна помощ от Република България в съда, обиде на нашата държава? Ето казано не, защото те гледат през пръст. Пише го черно на бяло. Пише го черно на бяло в тяхната стенограма в съда, където има от вас слушане. Разбирате ли за какво става въпрос? Тоест ние сме неспособни и за това пуска се една заповед, теб никой не те търси, ти не знаеш, че си търсен, разбирате ли ме, ти буквално си отвлечен. И след това българската държава от всички институции, които благодарение на партия Възраждане влезнахме, между другото много, няма цитирам имената на министрите, ни казаха, ако не бяха под партия Възраждане, нямаше да говорим с вас, защото това не ни влиза в задълженията, забележете. Това не им влиза в задълженията. Българските граждани не са им задължения. Други по-големи проблеми има. Отначало ни казаха, трайте си, юридически ще го решим, нали, правно. Траехме си, ето вижте правното докъде стигна. След това, нека дипломацията да поработи, както пое госпожа Габриел на среща с мен и баща ми, да проработи дипломацията. Оставихме дипломацията да работи. До никъде не стигна, разбирате ли ме? И вече единственото, на което разчитаме, е на своите съграждани, на този народ да се събуди малко. Разберете, хвърлят брат ми в една хибридна война, без той да има нито страна, нито участие, нито някакъв интерес в това нещо. Що? Щото майка му била от руски произход. Искам да уточня българко, руски произход. И това е много удобно. Аз искам обаче още нещо друго да кажа. Искам да благодаря на трите медии, които са тук. Защото обикновено, когато медиите снимат, не се вижда колко са. Има огромен интерес. Това са Евроком, БТА и... Коя е третата медия? Централ Чайна ТВ. Как? Централ Чайна ТВ. Аха, ето, добре. Значи, включително... Вижте, само секунда. Имаме три медии, от които всъщност само две са български. Да. Третата не е. Забелязвате ли за какъв... Ние сме пуснали известие до всички медии. Абсолютно всички български медии в България знаят както национални, така и регионални за това, което правим тук. Известили сме ги, известили сме, разбира се, че ще бъдем тук. Това е официален протест. Има три медии, от които едната дори не е българска. Искам да благодаря на БТА, искам да благодаря на Евроком, че са тук. Никой друг очевидно не се интересува от съдбата на един български граждан. Аз ще ви кажа защо. Защото огромната част от медиите в България са или пряка, или косвена американска собственост, контролирани от тях. А тези, които пък не са нито пряка, нито косвена американска собственост, се издържат от реклами или от пари, които им пращат от посолството. Къде пряко, къде косвено. Всъщност има огромна медийна корупция, която идва директно от Байденовата администрация тук в тази сграда, която купува българските медии. Ето защо нито една от тези продажни радиоточки на американското посолство няма да е тук. И това още веднъж го казвам. Благодаря на Евроком, благодаря на БТА и благодаря на китайската телевизия. Представяте ли се докъде докарахме? Между другото, нека да покажем тези неща. Ето ги. То обвинен, че ги е продал, нали така? Ето това бил продал на руснаците. То е продал тези части. Вакуумирани са, защото те трябва да се съхраняват в вакуумна среда. То обвинен, че е продал тези неща. Ето ги, а те са у вас. Ето и фактурите, да видите, също много интересно нещо, което го представихме. Това беше представено в съда в Атина. Но съдийката в Атина каза, вика, защо не отидете в Америка да им ги покажете? Какво сте се довлекли тук едва ли не? Разбирате ли ме този абсурд? Ето го и свидетелят там, който присъства и го разпитва. Ето да ви покажа въпросната вина. Ако може, ето снимайте си. Това е фактурата, с която са дошли въпросните пластини в Република България. Какво пише тук? Само искам да ви попитам. Какво е това, което е зачерпнато? Който знае английски от вас. Какво пише? No license requirement. Разбирате ли? Това не подлежи. Ето ви кода. 3A001. А в обвинението е написано, че това било 9A015 ракетни двигатели. Това е официалният документ. Ти държиш ракетен двигател. Да, част е за ракетен двигател. Това е ракетен двигател. Да, част за ракетен двигател. Отрази БНТ, искам да ви кажа. Чакай, ако това е ракетен двигател, това е космически кораб ли? Това са вътре в кутия. Още ракетни двигатели за... Не, това са... Руските бомби, добре, които падат в Украина, искам да ви кажа това по БНТ излъчиха, че руски бомби падат в Украина с български части. Ето ги.
БРТ тогава го излъчи, но БРТ не излъчи. Народното събрание имаше 30 микрофона, между другото, включително и БРТ, дори не излъчиха репортаж с тези пластини, които ги показах. Ето ви следващото им обвинение. Шкафово оборудване, което сме купили, забележете, което компанията е купила за 1 700 000 долара. Ламинарен шкаф за ламинарен поток. Ето ви митническата декларация, с която са влезли в България. Ето да видите едната, това, което струва 1 700 000 долара. Колко пари е това? 55. Не, 90 994. Ето да видите. Тъй наречените шкафове с вентилатори. Продължаваме нататък. Следващото им супер скъпо, машината за заварки, за ламинарно заваряване. Вижте каква е сумата. Това е с доставка до България и с съндъците. Иначе в американското обвинение, което са ни изпратили, това е за 1 700 000 долара. Ние сме построили завод за чипове. Да правим за руските ракети схеми. Ето, вижте го. Вижте сумата. Вижте какво е. От тех по-голямата част са пакетирани, изпращане, съндъци и така нататък. Искам да видите просто лъжата и измамата, която е. И това нещо беше предоставено и беше бяхме съдействали на американските власти. Дойде проверяващ, забележете, който се оказа, че извършва разследване. Да ви кажа, че в България чуждите дипломати могат да провеждат разследване. Не чуждите, те е специално. Тези. Не чуждите. Американските, на който въпросния господин, заедно с българската служителка Станислава Димитрова на американското посолство, им беше показано всичкото това и обяснено. Те ни пожелаха приятна нова година. Да. И година и половина след това, понеже брат ми им отворил вратата, се здоби с 80 годишно обвинение, да ви кажа. Ето сега, това е. А пък аз ще ви кажа друго нещо, което всъщност е показателно за морала на тези хора, ако въобще може да ги наречем хора, които са в тази сграда. Когато дойдохме тук, се оказа, казаха ни представители на полицията, че от посолството са казали, че ще ги приемат. Нали така беше? Да, така казаха беше. До 10-15 минути, нали да, така? Да, така беше. Казаха, определете двама или трима човека. Да, определих. Нали така беше? Да, и питаха имената. Така. И сега отидох да питам, защото казах, нали, че вече свършва разговори с журналистите, казаха, че няма да ви приемат. А, е ясно. Казаха, че ако искате, може да си оставите писмо или някакво обращение към тях вътре, те ще ли да го приемат. Но вас няма да ви приемат да разговаряте. Няма така че вие си преценете дали да оставяте нещо или не. Не, няма какво да оставяме. Ние сме оставили, те имат на имейлите си същото това, което да им го оставят, да си го прочитат. Обръщали се към тях, доколкото предполагам в Атина в посолството се обърнаха тогава по съвет на госпожа Габриел. Ни казаха, дайте се свържаме с американското посолство в Атина, дипломацията да поработят. Господин Георгиев беше с мен. Оставихме ги, занесехме им кратко обяснение на случая. Обяснихме им всичкото това, което на вас ви показах, с документи, с всичко. Просто тех това не ги интересува. За тях брат ми вече е осъден. Нашата държава, нашето законодателство няма никакво значение. И от тук нататък се дори не смятат. Аз си мисля обаче нещо друго. Аз си мисля, че в тази ситуация ние трябва да помислим съвсем сериозно дали да ни организираме. Защото сега в момента направихме абсолютно символичен неорганизиран протест. Тоест тук са хора, които дойдоха буквално в рамките на работния ден, за да подкрепят родителите и семейството на Милан Димитров. Обаче си мисля, в тази ситуация, с тези типове, дали всъщност няма да е добре да направим един голям протест и тук да съберем хиляди хора, които да защитим нашия сънародник. Аз не знам, вие какво мислите? Това трябва, да. Да, точно. Защото пак ви казвам, това е нещо, което не е прецедент. Те преди няколко години бяха тръгнали да отвличат един друг българин от Добрич, Желяс Андреев, който беше обвинен заради това, че е работил в една фирма, като тя всъщност беше фирма... Кол-център беше, да. Абсолютно. Защото си бил говорил с някаква фирма в Сирия. Да. А това, че са му казали началниците от Германия, няма някакво значение, бяха решили да го арестуват него. Те го арестуваха. Да, да. Българските власти го арестуваха. Да, да. Разнасяха го с белезници и накрая, в крайна сметка, пак добре, че все пак България се намеси Върховния съд и успя да го освободи, но на първа инстанция си го осъдиха буквално за екстрадация. И си мисля, тъй като това не е прецедент, такива неща ще стават още и още, защото изключително е лесно. Само си представете следното нещо. Ето, ние не сме застраховани от това. Утре, други ден, някой, примерно да кажем от американската администрация на Байден, ще реши, че тъй като нашата организация Възраждане е опасна за тяхното влияние тук в България, ние говорим неща, които събуждат българския народ, утре някой прокурор ще каже, че вярва, че всеки един от нашата парламентарна група е извършил престъпление, ще поиска нашите
правораздаващи органи да, ги, да ни арестуват. Те ще ни арестуват, ще ни предадат. Утре другия ще решат, че някой, примерно, журналист нещо не е удобен. По същия начин. Когато има прецедент, няма вече спиране от там на сета. Затова отстъпим ли за един, отстъпили сме за всички. Милиони един. Да. И аз си мисля, че в тази ситуация наистина трябва да направим нещо много сериозно, защото иначе тези гадове тук вътре няма да... Те така ли иначе си казват съвсем... си карат съвсем спокоен живот. На тях ни им пука, ни им дреме. Те се габрят и се подиграват с нас. Не. По най-уродския начин. Да. Така че може би трябва да, може би трябва да помислим нещо в тази ситуация. Искам да ви кажа още нещо. Значи забележете, нали в цял свет се говори за високите технологии на Съединените щати, високия стандарт на бизнес и не знам какво знаете ги тези всичките приказки. Значи пълна лъжа и измама. На нас ни набутаха, ето това, което показа Александър, абсолютно фалшиви неща. Ние сме си ги платили и седиме на жесток минус със задължение със всичко и нито един. Обръщахме се към фирмата. Ми като не мога да дадете документация, лата се ги вземете, ето тук са. Не може ли били да ги взимат? Немало било право, някакви такива глупости. Значи, аз освен всичко друго ги обвинявам и в мошенничество. Фирма на мошен. Да, ние сме някаква незначителна, никаква фирма. Нали, те са големата работа, обаче големата работа не се държи така мошеннически. Не мога да бъдеш лъжец и измамник. И ако, примерно, си забавил някаква поръчка или някаква документация или нещо, па да речем, месец, два, три, половин година, ти упорито две години до ден днешен но, един даже, ред не са изпратили. Малко технически едно, аз искам да ви кажа, бе? Че това вижте, е... даже правосъдието е платено за едни, т.е. тази компания има извън съдебно споразумение, това го прочетахме от Ройтер, забележете, ние информацията черпим от медиите. А ти когато си обвиняем в нещо, ето баща ми е с 60 годишно обвинение, да. То е малко по-малко. Аз просто така съм, между другото и аз съм. Примерно не е ли, не смятате ли, че е редно все пак да бъде намерен? Аз съм 60 години обвинение има. Аз не съм обвинен само в това, че не съм измамил американската държава, защото съм и видал очите. Иначе всичко друго, то е престъпна група, която е замислила... А те искат ли от нашата държава да те арестуват? Не, никой не ме търси за нищо. Нито искат да ме арестуват, нито ме търси полицията, никой за нищо. Даже има документ. Вероятно, ако отида до Гърция, забележете как Милан го прибраха. Отиде за един ден до Гърция с един човек да свършат някаква работа частна, мина през българското КПП, мина през гръцкото КПП. Нищо. Тръгват си обратно същия ден вечерта, бам, на гръцкото КПП го арестуват. Обърнете внимание. И аз ако взема да отида до Гърция или до не знам къде, веднага ще ме арестуват и мен. Хора дори не мога влезе да го види майка му, да. Говори с телефонна слушалка, го привикват в стайчка и му обясняват, че той е бил вербуван за вържете от СССР. Да, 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 имаше такива напади. И това го няма записано в книгата на затвора. И му казват, момче, признай си на прекрасен български език. И му чертаят схемичка. Да, да. България, Гърция, Русия. И вика, да. Признай си, ние виждаме, че ти добро, момче, да, нали? Като кажеш, че така и той веднага ми звънна да звънна на адвокатите. Звъннах и на адвокатите, проверяват това нещо в книгата на затвора. Няма такива хора. А иначе не мога влезе никой при него. Говориш с телефонна слушалка. Между другото искам да обърна внимание на нещо, което ние българите като цяло не обръщаме внимание на такива неща, защото сме толкова вече потънали в нашите си мизерни всеки дни вече. Обърнете внимание на табелата, как отгоре пише на английски, а долу пише на български. Би трябвало, тъй като живеем в България, не в англоязична държава, би трябвало отгоре да пише на български, а долу да пише на английски. Да, са чужденците. Да, но тук, еми ние сме чужденци. Да, бе, точно така излиза, да. Ние сме чужденци. Ние в нашата държава сме чужденци, затова нашият език е на второ място, пък езикът на господарите отгоре. Чак се чуде как не са сменили надписите. Между другото, вчера бях на една от американските бази в България, които правителството твърди, че не съществуват, защото според българското правителство няма американски бази в България. Само 5 са, нищо. Така, там включително и пътните знаци вече са на английски. Тоест на пътя към базата, вчера го видях и съм го снимал това нещо. Да. На пътя към базата дори пътните знаци са сменили и пише на английски, намали, карай внимателно. Да, да, еми как. Така е. Кажете ни сега нататък, какви мерки ще предприемете, ако и големия протест, който господин Костадинов каза, че хипотетично ще се случи и отново няма резултат, какво ще предприемете? Ми да ви кажа честно, аз не знам какво може срещу тях да се предприема. Значи, това са хора, които първо не зачитат никакви норми съдебни, говорим за елементарни норми на правото. Нищо не се зачита. Значи аз решавам, че сте виновна, прибирам ви, арестувам ви, какво ще правя, не знам. Втория момент, защо ви казвам, че не знам какво да се прави, втория момент, държавата. Нищо.
Практически няма така. Никой нищо не... Значи трябва да знаете, ако не се беше намесил Възраждане, специално господин Георгиев, значи хората писах жалби до всички възможни инстанции, официално заведени жалби, имам подящи номера, всичко. Насекъде отговор е два типа. Първият е, еми, това не е наша работа. А втория е, ми нямаме никаква информация по въпроса, нищо не знаем. И как нямате, бе, човек арестуван, прибран, бе. Значи, по повод на това, прибраха го на 6 декември, забележете, на 26 декември, нашето консулство в Солун узнава, че има прибран българин. Значи, близо 20 дена по-късно, но до тук нищо. Навъншно се докладва на 13 февруари, следващата година, 23-та, и то във връзка с това, че президентът ще да ходи на работно посещение в Гърция, да има някакви изненади, там някой нещо да се протестира. Значи на 13 февруари информират външно, но външно знае, че има арестуван българин. Външно обаче не е дошло да пита някого, най-малкото, аз съм тук да ме извика и да каже, яла тук бе, какво става? Значи полицията каза следното нещо, че Министерство на МВР, така нареченото, отговори там някакъв човек, ами няма при нас заведени никакви преписки, нищо не те обвинява, нито тебе, нито сина ти, ма викам то затвора. Да е жив и здрав. Точно да, това е цялото работа. Тоест органите на реда ви казаха, че няма по какъв начин да ви помогнат? Не, те казаха, че няма нищо по този повод към никого от нас и те нищо не знаят за това. Те не говорят, тук значи в нашата държава никой не говори за помощ, обърнете внимание. Номерът е да кажат, че нищо не знаят, а вторият вариант е, сега това не е наша работа. Ето това са двата отговора. По-рано заявихте, че майката на Милан Димитров е обвинена, не бих казал обвинена, но извинена, че тя е от руски произход. О, да, това е една от основните нишки. Така ли е, има ли руски корени? Да, това ли е има, причината? Да, вижте са, комплотът е много прост. Значи, това всичкото е започвало някъде 15-та година. Абе, откакто събитието Майдан и така нататък. И сега вече от тук нататък, тогава трябваше да се заклати пръст заплашително на България, да си знае мястото. И за тази цел веднага измислиха варианта. България е, така да се каже, троянския кон. Тук се организират тайни канали за внос на електроника в Русия, за войната и така нататък. И сега, понеже този човек са го погледнали, майка му такава, фирмата никаква не е нещо. Вие знаете, че имаше една фирма тук с биткоини се занимаваше, където срещу нея имаше някакви жестоки обвинения, ама тя си плащаше там, каквото трябва, говореха си хиляди адвокати и така нататък, за тях няма проблем. Тук е малка фирмичка, я сега да намерим виновен и намериха виновен. Това е горе-долу идеологията в цялата тази история. Значи, по този начин те за сетен път съобщават на нашето правителство, че внимавайте, защото вие тук всичките сте подозрителни и значи така не може. Между другото, забележете, освен на българска полиция, отвънка са изкарали техните. Това са български еничери, които работят за американското посолство. И го е там, оп, какво не вярва, как се скриват? Да, ма те бяха от начало само двама, сега вече са 6-7 човек. Излязоха и те от начало, защото явно освен нашите полицаи, нали, трябва да се изкарат и еничерите. Това са българи, които работят като охрана на посолство. Не дай Боже нещо да стане. Само, че се скри. Човека, не знам що притесни. Тога, че това е смисъла на цялата тази операция и фактически най-смешното да ви кажа в цялата история кое е, че не е извършено никакво престъпление, нито по нашия, нито по техния закон и е толкова смешно и дребно това, че просто от него не могат да направят от мухата слон както да искат. Това не може да стане шумен скандал даже в техната страна. Преди време, ако си спомняте, имаше една там, която беше Урсула Фондер, нещо си. Тя говореше, че руснаците купували, забележете, перални и съдомиални машини да свалят чиповете, да ги слагат на оръжие. Значи това може да го каже само някой, който, айде да не каже идиот, ама пълна некомпетентност. Това са страшни глупости. Значи изкупиха всичките машини руснаци да си направят дронове. Абе, а пък още по-смешно, ако иска да чуете нещо по този повод, е това, че до 14-та година Съединените щати и Русия търгуваха мощно в областта на микроелектрониката и ето това, което Сашо показа преди малко, такива
памети, готови, сглобени с сертификат на Министерство на отбраната на САЩ и с разрешение на Държавния департамент, десетки хиляди бройки се внесоха в Русия. Нещо повече. Държавният департамент подписа договор за производството им с американски материали в руски завод. И той беше действителен до април месец 22 година. Това, знаете за какво става? Хора се събраха. Доста хора се събраха. Смешно и жал. Свобода! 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 Само че не е американска свобода! Не. А истинска? Абе да излезе Мортон да го видим, бе. И Байден ще го видим за персона на Ромграда да си ходи. Когато вземе бастун, възраж. Така, скъпи съмишленици, както стана ясно преди малко, бяха обявили, че ще допуснат роднините на Миан Димитров при посланника, за да изяснат случая. И в даден момент се оказа обаче, че си променят мнението. Няма да допуснат никой вътре, да оставят някакво писмо, ако искат. Което е изключително обидно на фона на това, че един човешки живот се заминава. Защото присъдата, която го чака, е огромна и те дори не искат да го приемат родителите им, а казват, оставете някакво писмо. Смятайте за каква подигравка става като цяло, не само с българите, а просто с човешкия живот. Само, а ние имаме запис, на който Манол Пейков казва, че такова нещо като българското не съществува. Ти взе ли го между другото този запис? Взе го, дадах го на Йови. Така, имаме го този запис на Комисия по култура миналата седмица. Той каза, такова нещо като българско не съществува, няма такова нещо като българше, това са измислени неща, няма такива глупости, българската култура сега те първа се създава. Сега, не знам дали защото човека беше пак за пореден път беше... Той взема с чашка. Еми с чашка, да. Е, кафе, кафе. Той редовно твърди, че пие само вода. Ама според мен единственото нещо, което не пие вода. Осъдине тя и огнената вода, пак е вода. Ама е огнена. Ама е огнена. Петня и китайска. И китайска мене, човек. Да, не мога повярвам, къде са лъжите ви? Къде е лайк? Не, там казвам много неща. Искаме лайк, той излезна просто за хората. Защо ли хората? А ние сега не можем да отидем малко пълно там. Това тяхна територия ли? Да. Честно казвам, не знам. Скъпи съмишленици, като цяло няма да остане това просто е така. Тази подигравка. Очаквайте последващи действия. Скоро ще ви информираме и какво точно ще предприемаме, защото както и
Костадин Костадинов каза, изпуснем ли един българин, изпуснали сме всички. Така че ще ви държим в течение, ще се бориме за всеки българин и всички заедно с Възраждане е време да преосновем държавата. Това е още един нагледен пример, че както чухте от човека, държавата абдикирала, всички му казват, от нас нищо не зависи, не знаем нищо по въпроса. Затова явно има нужда от преосноваване на държавата и хората да могат да поемат начало, да застанат хора, които може да поемат отговорност. Хора, които поставят на първо място всеки един българин, интересите му, нуждите му, а не да вдигат ръце и да казват, не знаеме, от нас нищо не зависи. Добре, ако искат да пресъдат позиция нещо. Така, само ще помоля преста да спите движете си платното, за да не става някакъв инцидент. А тук отново полицая, след като Ангел Георгиев прави апел към полицая да допуснат роднините, те отново им казват, ако искате оставете апел, петиция, някаква документация. Просто абсолютно неуважение към хората. Осъден над 50 години затвор, искат обяснения, защото нямат никакви доказателства. И от срещата страна им казват, може да внесете петиция, ако искате. Или писмо. Просто случай е ужасяващ. Не си представям, ако това нещо трябва да се случи. Представят си на някой от нас, идват и ти казват, от днеска ти си осъден. Заради еди какво си на 55 години, нямаш право по никакъв начин да се защитиш. Пак казвам, няма да го оставим това нещо така. И ще ви държим в течение за последващи действия. Тук е момента да ви припомня пак, абонирайте се за този канал, хора. Абонирайте се, защото това е начинът да се борим с фалшивите новини и с истеричната антивъзрожденска, антибългарска кампания, което е едно и също.